Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. За хората, които се чудят защо съм с този скин, ами в пакта малко сме в космоса и знаете, че от може би два месеца насам ползваме тези костюми. Та, добре дошли в днешният епизод, където ще разгледаме едни брутални мечове. Разбира се, ако искате още епизоди на Майнкрафт да разгледаме или като цяло на Майнкрафт, каквото и да било, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте имаме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така да не забравяйте, че днес също съм на лайф в Трово, като започвам 19.00 и ще има само и единствено ролплей. Вчера Батко Лоренцо разбра как може да си направи оръжие, как може да обира къщи и като цяло доста крафтинг неща научихме. Сега да видим какви мечове са ни подготвили нашите вилиджери. Ка, о, здрасти Сашко, съжалявам много, че трябва да ти вляза в къща докато спиш. А, няма да те будя нищо, че малко те настъпих. Я да видим, опа, тука нямаш нищо. Освен сняк. п! Изяж го то, сняг. Ей, не мога да те хвърля. А, мога? Леле! А сега ако има айран голем, знаете ли какво ще ме направи? За да няма шанс да ме пребие, нека си взема всичките тези мечове. А, плюс малко яйца. На зомбита. За да има върху какво да ги тестваме. Това далеч не са всички мечове, тъй като обаче... А, ...командата за вземане на всички мечове наведнъж не работи като хората и ми даде само тези. Тестваме останалите спокойно. Просто това са първоначалните, които ще видим. Нека се ги подготвя един по един. Наутилиус Слорд. Помогъщ е във вода. Като по принцип е с 4 атака и минус 2 спид. Добре. А, малко зомби. Сериозно. По две сърца сваля. Хм. Така. Добре, нека го тестваме във вода. Как ще се справи обаче? Всичко лед Ами Добре, ще се потопя в тази вода Колкото и малко да бъде тя По две сърца Ами, може би е една идея по-силен всъщност Оби го с по-малко удари А иначе това за скоростта и за атаката е за когато е в лявата ръка Така че ако е в дязната ще бъде по-слаб Следва End Crystal Sword Увеличава демича с всеки удар Минус 2,5 атак спид плюс 1 атак демидж. Това, което прави този меч, е на всяка атака вкарва два пъти повече демидж от предната. Така че, първата предполагам ще бъде с а, не знам колко сърца. Втората става по-силна, по-силна и все по-силна. А е, тук има едно перфектно нещо, върху което искам да го тествам. А именно този Iron Man. Iron голем? А Golem? What the fuck? Добре, един, два, три. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Мале, шестият и седмият удар бяха брутални просто. Изведнъж го разцепих. Това нещо си мисля, че ще успее да убие всеки моб. Без, без абсолютно никакъв проблем. Аз обаче малко огладнях и няма какво да ям. Много лошо. Атаките разбира се се стакват само върху определения моб. Така че ако убиете един моб, следващия път започва пак от нулата. Ей, сериозно ли не сте ми направили нищо за хапване? Ето тук има някакви работи, мизерници такива. Картофи. Ужас. Безобразие. Така, да преминем към следващият меч, който е Beacon Sword. На всяка атака ми дава случайен Beacon ефект. 8 атак демидж и 1,6 атак спид. Добре, този е по-бърз. Бикан ефект. Джъм Окей, okay, това е яко. След което имаме резистанс на второ ниво. А, отново резистанс. regeneration, Стрент. Абе, аз мисля, че този меч май ще ми стане любим. В смисъл с това нещо... Какъв е шанса да умра, като то постоянно ми дава някакви ефекти. So, ако напляскам хиляда зомбита, погледнете само колко ефекта ми даде. Регенерация, спид, стренд, то това май са всичките всъщност. Но регенерацията определено е най-якото нещо. А имаме и хейс даже. Мале колко много демидж бие на два удара. Определено това е един много хубав меч. Заедно с този End Crystal Sword. Следва тъв Sword който пък се отличава със своята здравина. Иначе не е чак толкова добър. Минус 2,5 атак спид и плюс 5 демидж. От към страна на демидж е добре. Ако си го ползвате за ежедневни цели според мен. За други неща обаче. Пак ви казвам моите любимци за момента са този и този. Следва Conduit Sword. Бие демидж на абсолютно всички мобове около мен във вода. 7 демич и 1,6 атак спид. Това мисля, че е наистина много. Чакайте малко да направим вода тука, че. Да сложа повече мобове. Само не знам дали аз трябва да съм във вода. Никаква представа. Така. Я да видим. А ти я потънаха. Да, наистина! Като удрям един, удрям и другите. Това е много яко. Дори с гръб ги убивам. Пах ти нацепеня меч. Само, че във вода, какво ли толкова ще ни се наложи да пием? Ами ако ние сме във вода, а мобовете не са във вода, дали работи? Добре, нека проверим. А, сега в крайна сметка ще умрем. Къде беше? Ето го. напа. Добре, тази малка твар обаче трябва да умре. Я да проверим сега. Ако ние сме във вода... Не. Трябва и мобовете да са във вода. Ясно. Това е определено голям минус. Следва Anvil меч. Който пуска Anvil върху моба, който бием. Минус 2,5 спид и плюс 6 атака. Така, да видим. One shot. А, то не го оцели. Цели ли го? Не го ли цели? Нямам никаква представа. Това по-скоро би било добре за, да речеме, ако си направите някакъв трап... И... и шибате. Ох! С два удара ги смаза. Ама и мене бая си ме заболя. Я вижте на колко кръв му остави. Добре, ще си взема малко хляб, тъй като... А... В момента ги разглеждаме, а не съм тръгнал да оцелявам. Та! Следва търталслорта. Или именно костенурковия меч. Който ни прави бавни, но пък с много резистанс. Мани Money... направо съм като катофлек. Слоунес 3. Но пък за разлика от това, Resistance 3. Минус 2,5 атак спид и плюс 4 атака. Така. Добре, я да видя този паяк, ако ме удари, без никаква броня съм. Какво ще ми направи? Ехо. Бум, половин сърце. Окей. Okay. Не знам по принцип дали трябва вкарва по толкова. Я чакайте, чакайте, чакайте. Махам го. Нямам ефекти? Оу. По едно сърце ни бие иначе. Добре. Определено го казва влияние. И особено ако сме с брони, ще бъде още доста по-добре. Следва Wither Skeleton меч. Карва малко Wither демидж, има 7 атак демидж и 1,6 атак спид. Добре. Нека го пробваме. Оу. Да, личи си, че вкарва тези тези странни черни ефекти от страни са наистина болезнени по принцип. Така, нека видим още какви мечове имаме. Имаме Белсворд. Uh, меч камбана. Много странно. Да биеме някой с камбана по главата. Uh, който обаче издава силни звуци и стънва нашият опонент. Разполага с плюс 4 атак демидж и минус 2,5 атак спид. Така, нека го видим. Ох. Нещо звуците обаче... Ааа... Дойдоха обаче като го гръмнах в главата. Добре, нека направим малко по-тъмно. За да не горят зомбитата. И да не бързам. Дрън. <с">. Добре, това определено е забавно. Ей, няма да умре от... Моля? Демиджът определено не му е от силната страна. Но пък като сметнеш, че те зашеметява от дрънкане, е добре. Следва... Ам... Стъклен меч. О, Добавиха се и някакви други рандъм. Много странно. Така, нека ги подредим. Така както тръгнахме, стъклен меч. Много малко демидж, но пък предизвиква карвене. Минус 2 атак спид и 2 демидж. Я да видим. Къде е това карвене? Нещото не го виждам. А, ето го бе. Ама не на всеки удар прави карвенето. Ясно. Ами... Мисля, че е малко тъп този меч. Плюс, че много лесно се чупи. След което имаме меч, който не е направен от блокчета стъкло, ами от панели прави много демидж, но се чупи а, много бързо. Минус 2,5 атак спид, но пък 12 damage. Майко мила, два удара е умира, нали? Да. Супер силно е, но така като гледам... Колко? Пф. Даже не успя да убия и два моба. Напълно безполезен меч. След което имаме обаче а, меч от хартия. М -м, не вкарва никакъв демич. Но пък порязва. Интересно. И. А, кърви. Окей. Okay. 100% шанс за кървене. Колко време ще ми отнема да убия тези а, две зомбита? О! Oh. Добре. Очаквах а, доста повече време да ги бия. И се чупи, ама отвратително бързо. Все пак е направено от хартия. А. Дрипстоун Слорд Пуска дрипстоун на главата на мобовете Минус 2,5 атак спид И плюс 2 демидж Да видим Ботс пропусна Стига бе Ето това си е подигравка Погледнете, то не може да го оцели Добре това е малко щупено Трябва да го приклеща някъде Бах ти простотията. Определено това не е измислено много добре. Стой са там. Добре. отцели го последното, за да го убие. А, освен това, той също се чупи отвратително бързо. TNT. Така. Този е хубав меч по принцип. Има демидж, няма атак спид. Но единственото лошо при него е, че освен, че наранява мобовете, наранява и света. За това говоря. Взривява. По колко? По блока. Мх. Когато го убиеш обаче спира да взривява. Хубав меч, но... Ако не сте на вашата планета, разбира се. Мале, погледнете само още колко мечове имаме. Добре, нека разгледаме този, който е Piston Sword. Нека разгледаме този, който е от Вериги. Нека разгледаме този, който е от Паяжина. Имаме прокалнат меч. Имаме Firework меч отриба, uh, от риба. не, не ми трябва този от рибата. Ender uh, Така, останалите ще ви ги оставя да си ги разгледате вие. Линк към дата пака ще оставя долу в описанието. Така, започваме с Piston Sword, който има 3 knockback, минус 3 атак speed и плюс 3 damage. Уху! Uh -huh. uh -huh. Добре, това определено ще ни улесни много, особено когато се биеме с много мобове. Защото дори да го спамим, Вижте само колко много отблъсква. По този начин няма да може а, мобовете да достигат до нас. Определено изключително як меч, плюс че не се чупи толкова бързо. След което следва Чейнс Лорда. да те изпердаша, че... О! Поставяте във вериги? Това е брутално. Така, вече разбрахме какво е скритото момение. Минус 2,5 атак спид и 4 демидж. Добре. Това също е брутално можеш да завържеш своите опоненти и да избягаш. Ако мислиш, че са ти много. Опа, това умря малкото. Ау. Пистан дори ги изкара от веригите. Изключително интересни мечове според мен. Следва Каба а, който поставя опонентът ни в пажина. По-скоро в такъв ефект, Следно сме го наплюли с паяжина. Буквално следно сме спайдърмен. Пък и този меч ще се прави изключително лесно. Така, ще бъде изключително досадно. Ако някой ви наплюе с този меч. Той разполага с минус 2,5 атак спид и 2 демидж. Следва кърст sword Значи той е с кърст оф венишинг. Прави много демидж. Може да бие дори и хора. Минус 2,5 атак спид и... 13 демидж. Добре. Много мощен. Следва Fireworks Sword, който прави експлозии на нашия таргет. Разполага с минус 2,5 атак, спид и 3 демидж. Фойберка. Това обаче ни наранява и нас и ние ще умрем. Така че трябва ми хляб. Добре, че стана ден да изгорят тия зомбита. Правим нощ, заради тестваме ми нашият последен меч. А именно Енда Райслорда. Като атакуваме, това нещо ни показва а, на какво разстояние сме от Стронхалт. Което значи, че някъде на там трябва да има Стронхалт. Ако правилно виждам, да. Този е брутален меч. Определено ми харесва. Както видяхте има още един тон други мечове и може да си ги разглеждаме цяла вечер. Каде вечер, защото отново този клип го снимам в един и вечерта. Но искам и на вас да ви бъде интересно за хората, които играят Майнкрафт. Както казах, ще оставя линк към този дата пак долу в описанието. Може да си го свалите и да го разцъкате. А ние до тук ще приключваме с този епизод. Както ви казах, днес 19.00 сме на живо в Трово. Ще ви очаквам на лайфа. Линк към него ще откриете долу в описанието, също така и линк към всичките ми социални мрежи може да откриете там. Ако клипът ви хареса, искате още Майнкрафт, не забравяйте да разчупите лайк бутона, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до, до вечера!